Оставаме във Варна. Там през почивните дни се проведе Балканско първенство по карате Киокушин. Организацията на състезание от такъв ранг се възобновява след 20 годишно прекъсване, тъй като последното Балканско първенство по карате беше през 1996 в румънския град Констанца. Как се представиха българските бойци, вижте в следващите минути. Четвъртото Балканско първенство на категории за мъже, жени, юноши, девойки и ветерани бе организирано по инициатива на Българската Киокушин асоциация начело със световния шампион Шихан Емил Костов. В състезанието взеха участие 150 бойци от България, Сърбия, Черна гора, Молдова, Турция и Румъния. Битките се проведоха в залата на Първа езикова гимназия във Варна, а домакин бе клуб Ичигеки. Равносметката за България е спечелени общо 25 медала, 9 златни, 10 сребърни и 6 бронзови. При юношите титли завоюваха 4 представители на клуба домакин – Ивалена Колева, Симона Стоименова, Ангел Ангелов и Тони Трифонов, както и състезателят на Монтана Георги Георгиев. Шампиони при ветераните в категория до и над 90 кг са Николай Пенев и Живко Желев от Киокушин Спирит Бургас. При жените в категория до 55 кг са Злато Селкичи бургазлийката Сабина Жекова, която във финалната среща се справи с Цветелина Стоименова от Ичигеки. При мъжете над 90 кг шампион е Евгений Прудников. В финала боецът на Киокушин Спирит Бургас спечели срещу румънеца Минко Костин. Изключително добро първенство от гледна точка на това добра конкуренция. 6 държави, добри битки и изключително добри талантливи деца. Естествено, зависи от тях дали ще продължат да участват на турнири и дали ще развиват. На 21 и 22 май Варна ще бъде домакин на Европейско първенство по карате Киокушин на категории за мъже, жени, юноши, девойки и ветерани. С организацията на форума се е нагърбил именно Шихан Емил Костов. Силно първенство европейско, разбира се. Организацията смятаме, че ще бъде на ниво. Това беше една тренировка за предстоящото европейско първенство. Българският отбор в момента се завъртяха нещата и започнат да има нови състезатели млади, така че не очаквам от тях някакви големи надежди, тъй като са дебютанти повечето. Световният шампион Захари Дамянов може да пропусне европейското първенство. Причината е, че той се подготвя за най-тежкото изпитание от света на бойните спортове – битка с 100 съперника в един ден. Всяка среща е с продължителност от 90 секунди, а тестът е на 23 април в Япония.